С нова заповед на здравният министър се удължава забраната за износ на определени лекарства до края на януари 2024 година. Това съобщиха от Здравното министерство. Забраната касае инсулин, аналози и други понижаващи кръвната захар лекарства, както и антибиотиците, предназначени за системна употреба в детска възраст. Поради зачестили сигнали за липсата на тези медикаменти в аптечната мрежа, на 2 ноември министър Христо Хинков забрани те да бъдат изнасани до 31 декември тази година. До изтичането на забраната за износ ще бъдат извършени обстойни проверки за наличностите в търговските складове на едро.